става безпосланствено, почва да се руши, стига се до едно много лошо състояние. Разгледайте там таблата с фотосите, може да видите до какво състояние беше. Дълги години остана така. 2008, предварително, преди това бяха почнали стъпките за реставрацията, 2008 същинския строеж стартира и само за 6 месеца от началото на март до началото на септември църквата беше възстановена вече във вида, в който я виждате. На 14 септември Христов ден беше избран ден, в който повторно беше открита и преосветена от тогавашния русенски митрополитния офис, сегашния наш патриарх. На откриването бяха дарени 4 от 5 камбани, които виждате, от Старозагорско-Тракийско дружество, Женско-Тракийско дружество, Илия Луков и семейство бизнесмен от Стара Загора, а най-голямата в средата, която е, беше дарена в последствие от Отечествения съюз. 2011 година по инициатива на тракийските дружества беше поставен и паметника на екзарх Антим I, Валентин Старчев е автора. Като влезете в църквата, ще ви направи впечатление, че всичко е ново, изцяло възстановено. Предишното състояние, както казах, беше само стени останали. Иконостас е изцяло нов, дарение от Министерството на културата. Светла Прашкова и Мария Граданска са художниците. Ще видите иконите, възстановени са по стари снимки. Друго какво пропуснах, вратата, през която влязохте във двора, горе има една друга плоча каменна. Тя е от 1878 година, когато руските войски от тук минават на път за Сан Стефано, правят голямо дарение, църковно утвар, но всичко е разграбено и унищожено по времето, когато църквата е била безстопанствена и те първа се оборудва с необходимото. Накратко, това е историята. Ако имате някакви въпроси. Посрещате ли много българи? Ами да, доста посрещахме, но сега напоследък понамаляха тук поради проблемите в Турция. Какви бяха хората, които участваха в възстановяването на църквата? Местни хора или? Средствата изцяло от работната ръка. Работната ръка, турска фирма. Турска фирма с турски работници. И работиха 12 човека, само да ви кажа, за 6 месеца направиха това, което виждате. А колко хора поддържате тук, защото доста добре? Ми двама човека персонал имам, чистачка и градинар, това е. Браво. И когато имахме предния път, беше септември и всичко беше още така много цъфтяло. Ти май месец, когато цъфнат розите вече. Това исках да ви попитам. Аз мисля, че тук се прави тържество на кой май беше, на Свети Константин и Елена. Да, мисля, че организирате всяка година. Всяка година си има църковна служба. Да, има църковна служба. Даже опитахме няколко години, правихме дни на българската култура в Одрин от 21 май до 24 май. Просто тия дни ги използвахме за доста прояви. Имали сме концерти, изложби, фолклор, класически концерти, камерни, църковна музика, но последните години там с смените на в консулството малко по-трудно стана. Последната година нямахме чак такава дейност, но сега имаме нов консул, надяваме се, че с него вече работи ще потръгнат. Ще се организира ли нещо сега на самия празник, евентуално ако решиме в какъвто и да е състав да се организираме и да дойдем за самите тържества, да ни е наясно. Ами най-вероятно ще има, обаче знаете, може би заради това паметник имаме проблем с Вселенския патриарх и службите се разрешават от него. Да. Миналата година, след като поставиха паметника, беше забранило изобщо служби тук да се правят. Миналата година е изпратено, гръцки владика си изпрати, негов човек. Ще видим тая година как ще стане. Това е грижа за нашата екзархия в Истанбул, която прави тия контакти, осигурява службите тук. А вие от колко години сте тук? В Турция съм от 99-та. Имах преди в църквата. 2006. 2008 от реставрацията.